Здравейте, приятели! Аз съм Йордан Алексиев и днес ще поговорим малко за настъпилия вече зимен сезон, или както аз обичам да го наричам, сезон за покачване на мускулна маса. В него ще обобщим ползите и значението на използването на мас гейнери, както и ще сравним два от най-популярните продукти от този тип. Преди да започнем да говорим за мас гейнери, първо накратко да обобщим какво точно представляват те. Мас гейнерите са комплекс основно от протеини и въглехидрати, като в по-добрите форми ще откриете и добавени съставки, които са добавени от компаниите за повишаване на качеството на продукта. Когато искаме да покачим мускулна маса, е необходимо да приемаме повече калории, отколкото изгаряме, и също така да имаме достатъчно качествени източници на въглехидрати и белтъчини. Това обаче е трудно да се случи само чрез храната и точно заради това са измислени тези продукти от типа Mass Gainer, за да може достатъчно качествени въглехидрати и мазнини да влизат под формата на шейк. Днес ще сравня за вас два от най-популярните продукти на пазара – Mutant Mass на Mutant и Serious Mass от Optimum Nutrition. Като основните параметри за сравнение са количеството протеин и неговите източници, количеството въглехидрати и добавените съставки. Тъй като зададените от производителя дози са различни, ще направим сравнението на базата на 100 грама от всеки продукт. Най-напред да започнем от калориите. В Serious Mass имаме 381 калории в 100 грама, докато при Mutant Mass имаме 410 калории в 100 грама продукт. След което следват количеството на въглехидрати и съответно захари, като в Serious Mass имаме 76 грама въглехидрат и 7,8 грама захар, за разлика от Mutant Mass, в който имаме реално 70 грама въглехидрати, от които 14,6 са захар. Най-накрая на последно място трябва да сравним протеините на двата продукта. В Serious Mass имаме 15 грама протеин, като в Mutant Mass имаме цели 20 грама протеин. Протеиновите източници са повече при Mutant Mass обаче, съответно аминокиселинният профил е по-пълен. В Optimum Nutrition имаме добавен комплекс от витамини и минерали, който не съществува при Mutant Mass. Като цяло това са основните характеристики на двата продукта. Приемът на Mass Gainer е подходящ по всяко време на деня, като препоръчително да се взема доза след тренировка, за да подобри нашето възстановяване и да покачи гликогеновите ни нива. Освен това, всеки може да добави по едно допълнително хранене към своето меню под формата на шейк. Дозировката е индивидуална за всеки, като най-напред трябва да се изчисли необходимите калории за покачване на мускулна маса, след което шейковете трябва да се напаснат според храната, която приемаме всеки ден. Един трик за покачване на важните нутриенти в вашия шейк, както и насладата от него, е добавянето на встъчено масло, мляко, плод по избор и защо не на вашите любими бисквитки, което определено ще завиши хранителните стойности на вашия шейк, както и ще направи вкуса му уникален. И двата продукта, които сравних за вас днес, са от изключително високо качество. Всеки сам може да прецени кой ще бъде по-добрият за него, но най-сигурният начин да разберете е като ги пробвате. Отново искам да спомена, че всеки един Mass Gainer е много добра комбинация с нашето протеиново стъчено масло от Pure Nutrition. Всичко това може да закупите в нашия физически магазин на булевард Витоша 120, както и в нашия онлайн магазин healthstore.bg. Това беше всичко от мен, Йордан Алексиев, за днес. До следващия път!